Добър вечер на всички, Христос Воскресе! Вие сте с Великденския брой на любимото ви предаване Светата Берое, което се излъчва всеки понеделник от 21 часа по клубната телевизия в интернет. Всяка седмица ви информираме за всичко най-актуално около зелено-белите от изминалите 7 дни. Показваме ви любими лица от клуба, спомняме си и анализираме представянето на любимия отбор, защото Светата Берое. Аз съм Емил Димов и ето какво ни очаква в днешното издание. Видеорепортаж от контролата с Евроколеж. Кадри от победите на юношите в елитните групи и всички резултати от школата. Интересни новини от любимия ни клуб. Гостувани Стефан Спировски. Какво ни очаква през тази седмица? Светата Берое и вие може да се включвате в предаването през официалните ни профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовете ни или във вашата стена с хаштаг Светата Берое. Най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. Качете и вашите любими беройски снимки и най-добрите попадения също ще намерят място на екрана. Както знаете, всяка седмица имаме игра, в която печелите различни беройски подаръци. Тази седмица предлагаме на вашето внимание една фотозагадка и ви питаме кой е футболистът на снимката. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, просто напишете отговора на играта и използвайте вече познатият ви хаштаг или добавете под въпроса като коментар с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. Ако няма познат верен отговор, този път наградата ще бъде дадена следващата седмица като джакпот. Тази седмица се борите за порцеланова чаша с емблемата на любимият клуб. Светата Берое, сега започваме с основните теми в предаването. През изминалата седмица представителният отбор на Берое нямаше официален матч. За сметка на това отборът изигра контрола със състава на Евроколеж, която се игра в Коматево. Беройци се наложиха с 4-1 след попадение на Самир Аяс, Момо, Салим Керкар и Иво Иванов. В срещата Петър Хупчев изпробва двама играчи, които бяха на проби – Елхаджи Диае и Момар Диае Момо. След мача Петър Хупчев сподели, че според предварителната договорка двамата ще прекратят пробният период за сега, но могат да бъдат извикани отново. В контролата взеха участие 4 юноши на Берое – Михаил Михайлов, Жулиен Бенков, Ивелин Илиев и Пламен Тенев. Като двама от тях нямаха дори 17 години и по този повод Хупчев заяви, че все по-често може да виждаме различни юноши на зелено-белите в игра. Относно контролата, логично Берое владееше инициативата и съвсем заслужено спечели двубоя под дъжда на изкуствения терен в Коматево. Определено второто полувреме бе по-доброто за нашия тим. Но вижте сами видеото и репортаж от срещата, която предавахме на живо със звук и картина по клубната телевизия в интернет. Тук е момента и да благодарим на домакините от Ботев Пловдив, които ни оказаха задействие за нормалното позициониране за заснемане на мача. Вижте обещаните кадри. Берое победи с 4-1 Евроколеж, контрол на среща играна в Пловдив. В петата минута Стефан Спировски стреля от дистанция, но ударът му бе неточен. Отчетена бе и засада на Виктор Шишков в ситуацията. В 11-та минута играчът на проби Момар Диае Момо стреля зад границата на наказателното поле, но топката мина високо над целта. В 20-та минута Благоя Макенджиев се намеси добре и хвана центрирана топка от прах свободен удар. В 24-та минута многоходова акция на Берое завърши с хубав удар на Стефан Спировски от 25 метра под земя, колбото обаче мина на сантиметри покрай целта. Малко по-късно Виктор Шишков открадна една топка в наказателното поле, залъга вратарят на Евроколеж, но от малък ъгъл не намери целта. В 31-та минута след изпълнение на прах свободен удар от Георги Динков от границата на наказателното поле топката мина на педя над вратата. Резултатът за Берое бе открит в 39-та минута, когато Момо намери в коридор Самир Аяс в наказателното поле и халфът на Берое откри резултата в полза на зелените. We'll be right back.
45-та минута играч на домакините бе препълнат от Момо в наказателното поле и съдията отсъди Дуспа. Капитанът на домакините Георги Куртев застана за топката и с удар по земя в десния ъгъл на вратата и изравни резултат. В 51-та минута Пламен Тенев стреля от 20-на метра, топката обаче мина над вратата на Апостол Стоянов. В 52-та минута Георги Динков отне между двама бранители на Евроколеж и пусна пас успореден на гол линията към Момо, който от границата на наказателното поле стреля след като овладя топката, но корбото мина на сантиметри край целта. В 57-та минута Берой отново излезе напред в резултата. Самир Аяс навърза трима бранители на Евроколеж и намери в наказателното поле Момо, който удвои голвата сметка за Берое. Шест минути по-късно Виктор Жишков върна с пета от границата на наказателното поле назад към Салим Керкар, който от 16-17 метра фронтално на вратата стреля, но топката попадна право в ръцете на Апостол Стоянов. Резултатът стана 1-3 в 78-та минута след многоходова акция, при която топката мина през Керкар, Елиеше Самир Аяс и се върна отново при Салим Керкар. Французинът насочи добре от границата на наказателното поле и се разписа за 1-3. Натискът на беройци продължи и в 84-та минута те се добраха до четвърти гол. Салим Керкар центрира да ги постави топката право на главата на Иво Иванов, който се разписа за 1-4 от границата на малкото наказателно поле. Последната минута на редовното време Салим Керкар намери Аяс, който продължи за Елиеш. Бразилецът чукна към Пламен Тенев и юношата на Берой центъра по земя към малкото наказателно поле, от чиято граница Самир Аяс стреля без подготовка, но прати топката над целта. Света да Берой, ние продължаваме с актуалните новини от любимия ни клуб. Напомням ви за нашата игра, тази седмица предлагаме на вашето внимание една фотозагадка и ви питаме кой е футболистът на снимката. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, както винаги. Просто напишете отговора на играта и използвайте вече познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познат, победителят ще бъде избран по традиция след жребий. Ако няма познат верен отговор, наградата ще бъде дадена следващата седмица като джакпот. Тази седмица се борите за порцеланова чаша с емблемата на любимия клуб. Продължаваме с новините. Берое ще се включи в традиционното голямо нощно четене, което ще се проведе на 23 април от 20 часа. Нашите любимци ще бъдат в книжарница Приятели, а ние призоваваме всички вас също да вземете участие в тази инициатива. През седмицата Берое се здоби с нова машина, която ще спомогне за тренировъчния процес в целия клуб. Идеята и дизайна са на Пламен Липенски, реализацията на фирма Годин, която подари инструментът на клуба. Вижте сами любопитни ексклюзивни кадри от изпробването й.
наистина много полезно съоръжение, което разбира се към този момент в България притежава само Берое. Продължаваме със следващите новини. Възпитаникът на детско-юношеската школа на Берое Евелин Лиев получи повиквателна за лагер сбор на националния отбор до 18 години, който ще се проведе от 2 до 11 май в комплекс Царско село, както и в италианския град Асизи. В Италия избраниците на Методи Деянов ще участват в международен турнир. Илиев е с година по-малък от своите съотборници в националния тим и това е първата му повиквателна за този набор. Юношата на Берое блесна с хет-трик в полуфиналната среща от турнира за купата на БФС за деца родени след 1996, в която Берое надигра Черноморец Бургас с 3-1. Илиев провежда тренировки с мъжкият тим, тъй като е в полезрението на тренера Петър Купчев. Както разбрахте по-рано, той участва в контролата с Евроколеж. През седмицата Илиев отбеляза страхотен гол във вратата на Славия в матч от елитната група до 19 години. Сега продължаваме именно с всичко най-интересно около мачовете на Дюш през изминалата седмица. Берое Under 19 разгроми гостуващия състав на Славия с 5-1 в матч от елитната група до 19 години. Момчетата на Иван Гаджев бяха много по-добри от отбор през целия двубой, създадоха повече положения, надиграха противника и съвсем заслужено триумфираха с този резултат. Гостите първи отбелязаха гол още в четвъртата минута, когато точен за Славия бе Иван Колев. Димитър Трайков обаче изравни в 22-та минута, а Венци Иванов даде нова предина на своя отбор в 34-та минута. През второто полувреме нови голови добавиха Александър Манолов в 50-та, Ангел Костов в 78-та и Евелин Лиев в 90-та. След тази победа Берое Under 19 събра актив от 41 точки и се намига на 6-то място в елитната група. А сега нека видим и видеото от мача, което подготвихме за вас. Берое Under 19 разгроми гостуващия състав на Славия с 5-1 в мач от елитна група до 19 години. Двубоят започна лошо за Берое, след като гостите откриха в четвъртата минута на мача. Зелените сбъркаха в центъра, Иван Колев бе изведен в наказателното поле на Михаил Михайлов и откри с диагонален удар. Въпреки ранния гол, беройци не се стреснаха и наложиха своята игра. Натиска даде резултат 22-та минута, която Емин Ахмед получи по десния фланг и центира в наказателното поле на гостите. Топката попадна у Евелин Илиев, който центира. Защитник бяло изби, но право в кръка на Трайков, който с плътен удар изравни. В следващата минута Борислав Желязков центрира отляво, Александър Манолов засече с глава, но ударът премина на сантиметри от гредата на Християн Василев. В 34-та минута при бърза атака за домакините топката попадна Уличев, който копна и изведе Венци Иванов зад гърба на защитата в наказателното поле на Славия. Вратарят на Славия блокира първия стрел на Иванов, но бе безпомощен при добавката. 2-1 за Берое. В 39-та минута отново Иванов бе изведен зад гърба на отбраната след хубав пас на Евелин Илиев. Този път обаче стражът на белите се намеси по-сигурно и избива в ъглов удар. През второто по време играчите на Гаджев продължиха с атаките си към вратата на гостите и този път ранния гол бе в мрежата на Славия. В 50-та минута Кирил Личев пусна към Венци Иванов, който използва по най-добрия начин бързината си, нахлув наказателното, центъра по земя и Александър Манолов засече, давайки предина от 2 гола за своя тим. В 53-та минута Денис Огданов стреля от дистанция след продължителна атака за гостите, но шутът му премина на сантиметри от левия стълб на Михайлов. В 64-та минута Милан Проданов стреля от прах свободен удар, заложен на 23 метра от вратата, но ударът му мина над гредата. Две минути след това Иван Колев стреля от границата на наказателното поле, но не точно.
71-та минута Мирослав Христов се пробва с шут около 27 метра, но Михайлов внимаваше и улови без проблем. Две минути по-късно Колев от Славия бе взел добра позиция в наказателното поле и засече с глава центрирана от дясно топка, но ударът му отново не намери целта. Белоци покачиха на 4 на 1 в 78-та минута, когато Пейчо Енчев пробва да изведе Косто Спас от своята половина. Нападателят обаче хитро пропусна Зеленци Иванов, който пое напредна, отличайки двама бранители на гостите, след което пусна хитро към свободния Костов. Последният отбеляза с хубав изстрел в горния десен на гъл на Василев. Крайният резултат бе оформен в последната минута след истински шедьовър в зелено. Пенков се прибори за една топка в центъра на терена и пусна към Венци Иванов, който финтира бранител легатно още при поемането на топката. Напредне навлезе в наказателното поле, където залъгва вратарят Василев. Останал в малък ъгъл за удар, обаче предпочита да върне назад към Ивелин Илиев, който пое със страхотен параболичен изстрел от границата на наказателното поле, реализира за крайното 5 на 1. Отборът на Берое победи връстниците си от Славия с 1 на 0 в матч от елитната група до 17 години, който се играе на изкуствения терен тук на комплекс Берое. Голът за зелено-белите падна в 75-та минута и бе дело на Руси Чернаков. За разлика от предният матч, този двубой бе равностоен в по-голямата си част, със редица единоборства и положения пред двете врати. В крайна сметка обаче Беройци наложиха волята си и се поздравиха с крайния успех, като по този начин Берой Under 17 събра актив от 34 точки в елитната група и едно 8 място. Класирането. Вижте кадри и от този двубой. Победи връстниците си от Славия с 1 на 0 в матч от елитна група до 17 години. Първото по-сериозно положение дойде 20-та минута, когато младен Стефанов от домакините се прибори за една топка пред наказателното поле и стреля мигновено, но ударът му премина покрай целта. В 25-та минута след изпълнение на ъгъл удар топката попадна от Свят Козлов, който бе на стрелкова позиция, но ударът му мина над вратата на Николай Георгиев. 3 минути след това Ивайло Ангелов центъра в наказателното поле на Славия, Михаил Лалев игра с глава, но ударът му промина над вратата. В 32-та минута Росен Топаров стреля от прах свободен удар от около 25 метра. Топката се отби в градата, след което се удари в стража на Беройци и напусна в ъгъл удар. В следващата минута имаше ъгъл удар и от отсрещната страна Сакалийски център в наказателното поле, където Алев се извиси над всички и стреля, но ударът му промина над вратата. В 37-та минута Рангел Наков от Славия получи топката по левия фланг на атаката, напредна и пробва шут от границата на наказателното поле, но тя премина покрай вратата. В 47-та минута Стилян Михайлов бе изведен по отличен начин зад гърба на беройската отбрана, напредна и навлезе в наказателното поле, където центрира остро към Илиан Касабов, но той не успя да играе с кълбото. В 56-та минута Ивайло Ангел се прибори в наказателното поле на гостите и отне топката. Стреля веднага, но ударът му не намери целта. В 71-та минута Атанас Панов центрира от фал в наказателното поле на Славия, където Цвят Козлов игра с глава, но топката се отби от играч в бяло и излезе в ъглов удар. Победното попадение за Берое падна 5 минути преди края на матча, когато току-що влезли Руси Чернаков изненада бранителите и вратарят на гостите с директен изстрел от прах свободен удар. Топката рикошира в кръка на защитник и влетя в мрежата за 1 на 0 в полза на зелените.
последната минута Димитър Видев центъра в наказателното поле на белите, където Лалев засече с глава, но не точно. Сега предлагаме на вашето внимание и всички резултати, които постигнаха моите белойци от школата през изминалата седмица. Напомням ви за нашата игра. Тази седмица предлагаме на вашето внимание една фотозагадка и ви питаме кой е футболистът на снимката. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, както винаги. Просто напишете отговора на играта и използвайте вече познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познат, победителят ще бъде избран по традиция след жребий. Ако няма познат верен отговор, наградата ще бъде дадена следващата седмица като джакпот. Тази седмица се борите за порцеланова чаша с емблемата на любимия клуб. Светата Берое, знаете, в Македония, особено след привличането в нашия отбор на Стефан Спировски, който е гостът ни днес. Здравей, Стефане, и добре дошъл в нашето студио. Здравей. Мисля, че ще се разбираме в комуникацията. Доста близки са двата езика. Така ли е с всичко останало? Близки ли са двете държави? Каква е съпоставката ти между България и Македония? Мислям дека България и Македония са слични земи в целост. Мислям дека в футбола малце България на по-високо ниво. Македония и со инфраструктура, и со живот. И со животот. Мислам дека се малку България е в предност, али во главност, во целост е слично. Добре, след идването ти в Берое, доста медии и фенове в Македония се интересуват от нашия клуб. Редовно получаваме най-различни запитвания за теб, интересуват се хората в Македония за теб. Познат ли е вече отборът на Берое в Македония, имаш ли наблюдения? Мислам дека с моето дагене, овде мислам дека Берое доста повеќе го знаат во Македония, доста съм доста познат. Ми се јавуваат и мене некои разни новинари ме прашуваат како е Бугарија, како е животот и слични ствари, како оди футболот и тоа. Мислам дека Берое го знаат и пред да дојдам јас го е познат во Македонија. Какво знаеше за българския футбол преди да дојдеш во Бугарија? Па, за българския футбол знаев за овие, да не кажам, по-големите клубови, софиските клубови, али запознаен бев со футбол, знам како кој футбол се игра, како се игра футбол во Бугарија, кои услови ги имат Бугарија за играње футбол. Го познава футбола и со кажување на мои пријатели кои биле овде. Мислам дека го познам футбол в целост. Добре, кои са най-близките ти съотборници в момента в Берое, кой ти помогна най-много за интеграцията в отбора? Па, в Берое со сите. Мислам дека добро ме прифати и клубот, и играчите. Не можам да извоем никој играч, мислам дека со сите сум добар пријател и добар колега. Добре, да преминем към представянето на отбора. Какво е мнението ти за мачовете до тук от пролетния полусезон? Па, добро, мислам дека тоа што сме во втората седмица, тоа не значи дека немаме добар отбор да видиме во првата седмица, но мислам дека следната сезона ќе биде многу по-добро, ќе се потрудиме што погоре на табелата. Какво очакваш в предстоящите мачове до края на първенството? Очекувам борба на секој надпревар и нормална победа. Какви са амбициите с отбора на Берое? По оваа сезона се знае какви са амбициите, да останеме на ова место каде што сме, а како што кажав, наредната сезона да текуваме на што по-високо место на табелата.
Добре, ти редовно получаваш повиквателни за националния отбор на Македония. Как се развива той според теб? Какви са амбициите там? Па, до сега с... кога съм в Верое и кога не бях в Верое, имам 5 настъпи за македонската репрезентация. Мислам дека ако бидам, ако направам добри надпревари во Берое, ќе бидам повикан во националниот тим на Македонија. В последните квалификации бяхте в тежка група и заехте последно място. Каква бе причината според теб? Па, според мен причината за тие, да не кажам, лоши резултати, не знам, може да е тежката група која што не најде. Имавме добар почеток, но на редните такмици, не знам, тешката група нека биде причината за лошиот пласмен. Добре, сега за предстоящите квалификации за Европейското първенство сте в група със световни европейски шампион Испания, Украина, Словакия. Как оценяваш шансовете ви за класиране? Па добре, сега Шпания мислам дека е фаворит в оваа група, но за другите, второто и третото место, мислам дека ќе се бориме до крај и се надеваме на нормална пласман или на бараж за Европското първенство во Франција. Добре, кой е сега предстои световно първенство, кой е твоят фаворит за спечелването на купата? Та, јас ме давам предноста на Бразил како домакин, но тука се нормално Шпанија како европски светски правак, Германија, тука може би Италија. Добре. А кой е любимите европейски отбор? Јас, мојот омилен клуб е Манчестер Юнайтед, така да Англија ми е мој фаворит. И се надам нешто по-добро пласман на светското првенство во Бразил. На која от световните футболни звезди се възхрещаваш най-много? Айде да кажам Андреа Пирло. Мислам дека според мен е най-добър среден играч во светот. Тука се нормално Стивен Жерард, Чави, Ньеста. И накрая, какви са пожеланията ти към феновете на БВА? Да веруваат во нас и мислам дека ние ќе даеме се од себе, ќе даеме срцето на терен и се надеваме на што по-добри успеси со Верој. Стефане, благодарим ти за този разговор и ти пожелаваме да бъдеш здрав и постигнеш много победи, а ние продължаваме с следващите теми в предаването. Това бе Стефан Спиговски, а аз ви напомням, че имате още малко време, за да участвате в нашата игра днес. Тази седмица предложихме на вашето внимание една фотозагадка и ви попитахме кой е футболистът на снимката. Очакваме вашите отговори в Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Както знаете, ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. Ако нямаме такъв този път, играта ще остане като джакпот за следващото ни предаване. Тази седмица се борите за порцеланова чаша с емблемата на любимия клуб. Светата Берое и ето какво ни очаква и през предстоящата беройска седмица. В петък нашите любимци ще излязат в София за четвърта победа над Славия през този сезон. Двубоят в Овча купел е на 25 април от 18 часа. През сезона Берое победи белите с резултат 0 на 2 в първия кръг от първенството. След това постигнахме и две победи в Стара Загора. 2 на 1 в редовния сезон и 1 на 0 в плейофната фаза след страхотното изпълнение на Елиаш, помните. Дано се поздравим с успеха и този път, а ние ви призоваваме да подкрепите любимия отбор при гостуването в София. Следете официалният сайт и фенсайтът за подробности около организираното пътуване за срещата. Разбира се, мачове има и в детско-юношеската школа, ето какво ни предстои и там. Сега да пристъпим към отговорът на днешната ни фотозагадка. По-рано ви попитахме кой е играчът на снимката, а верният отговор, разбира се, е Веселин Пенев.
На екрана виждате изписани победителят в днешната игра, който бе избран от нашия компютър. Честито на победителя, ще се свържем с теб за уточним как да се получиш наградата. Това бе всичко от великденския брой на най-беройското предаване. Надяваме се да ви е харесало, бъдете здрави, бъдете добри и бъдете от берое. Очаквайте ни отново следващия понеделник в 21 часа, а до тогава знаете, няма мое, няма твое. Светът е берое.